Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене Монстра и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, както виждате, споделю се му екран и сега заедно с него ще отворим тези 36 малки кутийки и една голяма, която ще оставя за финала. Ами, да започваме, да видим какви глупости ще ми се паднат. Аз много се надявам едно геройче поне да получа, пък да видим. Така, номер едно. Оле-ле. Добре. Хайде де. Искам поне един герой. Шелито. Човек на тебе само за шелити се парат, аз колкото и да отварям не мога едно да получа. Аз искам герой. Ето! Кой е той? А, това малкото Пени. Йес! Имаме един герой, но не е този, който ни трябва. Хайде още един. Няма. Шелито! Йес! Ще те убия. Усещам нещо. Отвори голямата следваща. Усещам нещо. Ох, да видиме какво усещане имаш. Гледаш ли сега? О! Роса! Роса! О май гад! О май гад! Кажи ми, съм ли? Кажи ми, нямам ли добри усещания аз? Не! Не съм ли подсказател? Не! Не, защо не? Така. Ти по принцип носиш лош късмет и раздруха навсякъде. Хайде, последни два. Моля ти се. Power, дали ще имам в последния? 5 джема. Дай ми. Вече 40. Почерпи ме малко. Няма. Ей, това беше. Като няма ме черпиш, няма да получиш по-хубаво накрая. Найс. Абе, пак съм доволен. До нас има и отгоре и отдолу. Ох, мале, този герой обаче има доста слаби атаки, но е доста добър танк. Абе, баш си е. Добре. Да, принцесата, човек е най-оверпауърната тайга. Ела този тук. Всъщност може и принцесата. Оу. Давай, браво, монстъре. Не. Стой далеч. И да и тейкнеш един, няма да ти стане нищо. Този тук ще умре. Хайде, бой. О, мале. Нагоре. Браво. Абе, не бой си, имам и още така. А, приятелчето му е живо. Е, ти гадна мазна. Абе. А, бомби. Няма да живееш. Няма да го позволя. Няма да живее, споко, изядох ям. Виж, горе има пауърап. Къде? Не си струва. А, те си тук. Бързо. Ела тук, ама аз мога да порасна. Не само ти. Давай. Ще умре. Готова е. Пази се от бомбичките. Зикс гаден. Аз имам лут. Не знам какво ти прави лута, така че се бие. Ставам голямо. Ай, сега ще видите вие. Вземи пауъръпа. Аз ще се погрижа за този. Ела бе. Мишко. Всъщност няма. О, изтече ми. Този тук въгъл, бързо. Няма никъде да бягаш. До тук беше приятел. Ха-ха! Оле-ле, дружката му. Това я взриви. Айде да печелиме. Айде, чакай. Така, бой по тази. Еми, GG. Бате, колата не бил толкова зле. Е, не е зле там. Добре, ще пробваме нас с шелито след това, но ако не се получи, ще те убия. Спокойно, няма да ме убиваш. Давам гаранцията, че ще се получи. Бой! Браво, монстъре, чудесен си! Не стой близо. Бой по този. Айде, един отбор по-малко. Ела тука ти, гадна мечко. Бате, аз съм като господа на тая игра, бе. Ох! Монстъре, бързо. По тази. Защо умря, бе? Защото не гледам. Не! Човек, умирам! Оцелях! Ще убиеш. Не. Три, две, едно, пускай ме да се бия! Айде! Връщай се! Бързо! Какво си мислиш ти, че ще ме убиеш и ще оцелеш после? Бързо! Сама е! Хайде! Ще умреш! Аз ще я пребия!
Умри! Готово! Този тук ще го въртя сега. Твое! Давай! Убий го! Браво! Найс! Ох, тази игра беше много, много, много напечена! Малко фейлнах в началото, но после се поправих. Абе, бая си фейлно! Какво правиш? Ще го мютнеш, това ще ти създам със специално работа, да ти имам и... Айде, муквай! Или го махаш всичкото, или чувам може. Какво ще се разберем? Хайде, нищо няма да се разбираме, давай да вземем това. Не, няма да взимаме нищо. Стой далеч от този! Еха, ма си бе, виж го бе! Давай да го убим, давай да го убим, защото много знае! Охо, охо, ела тука! Ела и ти! Давай, монстре, давай! Убих го! Малко животец да си живееш там. Ела тук, монстре, монстре, надолу става много яка битка! Много яка ще убия и двамата! Чудесно! А сега и тоя! Мога ли да убия всички? Не, този има рейндж! Помощ! Бягай, бягай към мен, няма мулт. На малко е. Няма мулт. Добре, тук е някакъв кактус го забира. Чакай, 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 не се доближавай до точната смачка! Всъщност, Тулат, браво! Изчакай, идвам и аз. Ей, сега ще ви унищожим. Изи пизи. Монстър Кери! Шели, и до нас няма кутийка, страхотно. И това тук превкусвам първата ни загуба. Не. Човек, я се нафармиха гадовете. Спокойно. Изгони го. Ела тези тук, те ще се бият. Така, страхотно. Чудесно. Ей, тъй много обичам. Но неподходящ герой взе... Давай, гония, да не се хилва. Не мога да не... Означава да не се хилва, бе, човек, аз ни бия демич. Още една роса. Всички ли имат тази вече, бе? Леле. И всички без теб. Давай. О, принцеса. Давай, браво, бе. Абих си ултимейта, защото си викам, че ще си пусне тя нейния. И накрая, какво се случи, монстър? Давай. Монстър е, помощ. Така, пускам моя, ето на там. Така, ще убим ли тази? Так, инак. Аз съм на малко кръв, обаче трябва да се пазя. Принцесата ме гони. Тази ще умре. Хайде, умри, бе. Давай Шелито да убием. Давай Шелито, браво. Джиджи. Не сме ли джиджи? Не ми се играе още. Добре, кой е? Не, това го губиме, човек. Как ще убием тая? Чакай, ето как. Убихме принцесата. Сега, стреля мут. И готово! Йес! Дори не знам какво прави. Някаква машинка пуска и това е. Някакви топки ме натават. Ела тук. Това малко като Хеймърдингър. Обаче разликата е, че обожавам да играя Хеймърдингър, а тая мразба. Ела без икс. Този ще умре! Хайде, мой си! Така, Зикса да умира. Спри да използваш имена от лигата, молят. Ма той е чист Зикс. Не ме интересува кафе. Ама дори уменията са му на Зикс. И това не ме интересува. Този къде се е крил? Така, не, Зикс даден. Човек, казах ти, Зиксите са най-опасни. Тук долу има някакъв. Монстре, скачаме ли им? Айде, летя! Тя обаче умря. Браво. Какво се случи? Бягай от Мецанчо. Пам Мецанове, пам. Чакай, Поко има хил, внимавай. Добре, пускаме една машинка, да може да бягаме. Така. Гадното същество, Роса. Изпусна си пауъръпа, тя ще умре. Чудесно да вземем това. Монстре, бой. Тя е с формата на... Умирам! Убий го тоя! Убий го! Чакай, трябва ми... Чакай! Искам да скоча! Исках да скоча! Тук има две кутийки при мен. Чакай! На този искам да му я взема, Ела тука, бе! Ела тука! Така! Чудесно! Човек, тази като стреля и се рикошира, изтрива ли, бе? Ами, добро утро! Мислих, че знаеш! Не! Аз колко пъти казвам, че не знам какво правите тази. Жена. Ох, машинка. Изчезни от тук. Мале. Давай.
Всъщност не остави ги, те имат 5 пауъръпа, трябва да бъдем внимателни. Ебе, спокойно, сега ще ги... Аз нямам лут. О, оцелена е! Оцелена е! Ах! Абе, това как се напочи към мен е гадно. Браво, монстър е, монстър е! Този е почти умрял! Приклещихме ги! Край! Ето го! Джесито умира! Изчакай ме, идвам и аз. Убив го, ама той ме убива! Идвам! Спасихте! Айде, така! Павлопите горе! Дай по тази, дай по тази, тя почти умря от машинката ти! Това беше много добро! Още една машинка слагаме тука. Еми, тези трябва да умрат много лесно. Подбрах за машинката, но все едно... Този си използва лута, чудесно. Леко го изплаших. Това драко ли? Бой! Така! Мини от другата страна, бе. Трябваше да го присрещнеш. Ми машинка има, там няма. Хайде! Ела тук ти, гаден миньон! Не мога да те докосна! Умри! Умри! Ето! Готов си! Бързо! Отиде да го взимаш ти. О, не, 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 не! Не, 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 не! Къде си ти тръгнал? Нема ми взимаш моите неща! Махай се от... Бой! Изчезвай! Готово! Внимавай, не се връщай! Абе, брат, да минаваш два пъти. Тука дали ще ми бие демидж? Нали съм умрял? Ела това на мидала да вземем. Не мога да му се метна. А, чакай, сега ще ползвам. Ей, така не ми дава лута. Бягай, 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 бягай. Бягам. Леле, тук някакъв се спавна до мен, човек, умирам! Човек! Помощ! Не знам къде си. Барлито има лут обаче. Трябва да бъдем внимателни. Това ли е барлито, то? Да. Приятелят му умря. О, заклещене! Леле, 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 леле! Тези метеори го преследват! А, човек! Това си пусна ултимейта. Чакай, идвам. Не, не мога да те хилна! О, хилна ме, хилна ме. Така, давай, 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 би го! Би го! Трябва да умре! Готов е! Човек, толкова се озори, леле. Имам хил. Ми това трябва да се чува само. Останахме едно в едно. Аз нямам ултимейт. Къде е този? Нищо, това не е проблем. Най-големият проблем е, че не знаем къде са те. Аха, ето го. Елпимо, тия са с по-приемливи герои. Чудесно. Така, аз ги танкнах малко. Трябва да му шубим машинката. Стой, стой, монстре! Имаш хил, бе, нали казвам. Еми да, обаче не трябва да го използваме и така. Трябваше да шубим машинката. Хайде! Бой! Умират! Монстре, не ти, бе! Този тук трябва да го убия! Опитвам се! Той спря да играе, не знам защо! Браво, приятел! Обичам те! Просто се чува истика или нещо такова. Добре, монстъра идва след 5, 4... Този мут! Този мут! Влизи му, влизи му, влизи му, влизи му, влизи му! Умри! Аз ще умра! Аз ще умра! Ако не го убиеш, ще те убия! Човек! Не му давай да се хилва! Не! Монстъре! Монстъре, би го! Монстъре, моля те, моля те, моля те, моля те! Йес! Защо с тази не мога да играя, човек? Ела това тук да вземем. Това е най-трудният герой за игра. Напротив. Дай по тоя. Пази се! Има лут, има лут! Не! Монстъре! Казах ти, има лут! Сляп ли си, глуп ли си? Ултимейт означава да ме бие с нещо, а не да го убия и тогава да ме убия. Тия двамата ще се опитам сам да си ги убия. Така, единът приключи. Дай просто, дай просто, мечо! Призовавам те! Изяш я! Е, гати, направо. Напротив. Мечок. Монстре! Бягай! Монстера иска да живее. Бягай! Стреляй, бягай! Пуща ти ме! Пуща ти ме! Жив съм, бе. Аз не съм. Ела, не. Те за мен. Бата, това се слага в храста, идиот! Откъде да знам къде се слага, нали глупи? Така. О! Тази силната умря! Обаче нейната приятелка взе пауъръпа. Въй! Ела тук ти, гаден динамит! Бързо! Бързо! Този е с 8! Трябва да умре! Готов е! Остарахме сами! Призовавам мечо и сега трябва да спечелим, надявам се. Дай да убием покото, покото, покото първо. Ела тук поко. Ела, внимавай този молот, този молот, аз умрях! Всичко е в твои ръце! Не бе, защо му ги оставяш, бе? Мечо е там! От кой те е страх? Ей, мечо го изяде!
Хората, тук ще приключвам с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!